следват първия клуб по бонсай в Лесотехническия университет сега, тогава институт, от група студенти, студентски клуб е. Аз съм един от неговите членове от тогава още. Тогава се запалих, бях първи курс това, така че от 27-8 години по-силно, но нямам глас. Оги пита, имаш ли нужда от микрофон? Не. Нали се чува отзад? Чувай. Не се чува. Който изпише преди по-добре. Не чуват госпожите отзад. Зависи от госпожите. Сега малко. В лесото започнахме. Аз работя от 25-6 години. Стане така на вълни, кога по-сериозно, кога по-несериозно. Винаги се. Съжалявам, че не съм донесъл сад. Присипчи за станува само вода и айде, взимайте. Това е градината в София. Сега все още не съм отворил за масово ползване. Трудничко, защото трябва много да се внимава с бонсаите. В смисъл, когато се гледаме, трябва да се пипат. Има и хора, които правят дали умишлено. Сега се събираме само колеги. Тук е присъстващия доста. Не е само македонец. Имаме гост от Македония, един от най-добрите балкански специалисти. Особено е в София дойде и някъде изчетна сигурно някъде по пътищата се. Днес какво ще направим в Босайч? Това е гледане тук постоянно. Знаете, не може постоянно, не е завършено. Живо изкуство. Постоянно се не можеш да го спреш, правиш да го караш до някъде, оставаш го то съвестие, пак трябва да се направи, пак отново мога да смениш формата, тенденцията, всичко. Това е много.